Ред хора, аз съм в БГ и днеска, или по-точно това е втори епизод на Single Player Survival. Както видите, това са някакви новости, дет направих някакво мощче. Както видите, вече не живея в пирамидата, макар че казах, че ще живея в нея. Но както и да е, тук направих някаква ферма, тук е честа, тук ферма, както видите. Сега само да ги направим много номери. И днес, не утре, днес, мисля да направя таймлапс, как копам, защото това са нещата, тук направих кирки, това са нещата, хора. Ще вземем колкото имам, нямам. Кой знае, някой ден може да забогатеем. Така. Почваме и ще се върна, когато стигнем до 11 левел и почвам да копам. Хора, преди да почна с таймлапса, тук намерих някаква мина и искам да експорна в клипа, да не кажете, че след това съм читвал. И ще видим дали ще има... да видим дали ще има таймлапс. Зависи колко е голяма мината. Защото ако мината е твърде голяма, ще трябва да експорваме. Оп, честитка, бате. Първите ни диаманти. Очаквахте радостта да ми е на максно. Нека да изкопаме. Да, в този епизод 6 диаманта. Ай си тир. Аз се радвам, че намерих диаманти. Така. Дали ще намерим още? Как може? Окей. Нека да пуснем на вода. Явно ня... Окей, много лаги Майнкрафт. Хора, тук усещам още много диаманти. Да си взема... няма да излизаме в една от мината, както ето това е хубава мина. Вземе всичко, няма значение тъпа ли да е, яко ли да е, защото всичко ще ни потрябва някой ден. Така. Окей. Много бавно стават нещата за сега, но не знам дали виждате нещо, но аз виждам, защото яркостта ми е до край. Но, заради вас пак ще такова. Хора, тази мина як се загуба, но
Окей, не се премести. Така. Продължаваме нашия майнинг. Амено? Много амено. Извините, че говоря като някакъв бахар, обаче леко, нали, леко болен. Аз като някакво маранго линче оставам нещата и след това няма да има много. Значи се видях някъде айрон. Окей, значи е било редстоун. Мога това с диаманти. Окей. Мерихме си още диаманти и с тези, които са в честа още 2. 8 диаманта общо имаме, дами и господа. Ще се направим кирка. Остава. Връщаме се. Надяваме се да намерим още диаманти. Бързо се развиваме. Втори епизод. Така, още. Надявам се нещо да не пропусна под водата, защото знаете и там не мога. Така. Айрона за сега не е много важен. Но също така и диамант. Така, хора. Окей, хора, виждате, върнах се и как, нали, изкопавам малко обсидиан и се направи даймонд кирка и се върна в хома. И да, като цяло няма да направя днес таймапс, ще го направя сигурно в други епизод и няма да влизам мини, дори да има мини, няма да влизам тях. Так, портал ще да правя, че нямаме запалка. Окей. Мисля, че трябва да се опата да го такова. Който си направим опата сега. Ареде? И се опата. Ето. О, е. О, да, верно. Стил. Да оставим нещи кирки. И това ще от епизода. Да влезем, да не знам какво има в негъра. Така, хора, спана. Тук не спана на някакво място. Не е лошо. Не е такова равно. Добре, има много кварц. Но няма да го копам сега. Не виждам замък. Така. И това ми следват епизода, хора. Да.